спокойно можем да кажем, че следващата изпълнителка до такава степен се е сляла с образа на легендата Тина Търнър, че човек с невъоръжено око няма как да ги различи двете. Антония даде максимум от себе си. Беше част от най-силно конкурентния отбор. Цял живот се е занимавала с музика. Малкото и момиченце, благодарение на нашето предаване, си намери гадже. Честито! Аплодисменти за Антония Маркова! Усещането да споменат моето име като единствената Тина Търнър, която отива на финала, беше изключително силна емоция за мен. Антония, това си ти! Не мога да преценя дали успях да се израдвам напълно. В този момент нахлу съответно и тъгата ми за отпадането на моите съотборнички, защото отбора на Тина Търнър беше такъв заради всяка една от нас. Момичета, благодаря ви. Аз нямаше да съм това без вас. Въпреки многото смесени емоции в мен, аз съм изключително щастлива. Когато започна моето приключение като Тина Търнър, разбира се, че така тайничко си мечтаех да стигна до финала. В началото ми се струваше, може би, нереално. Но когато видях всъщност колко добър отбор сме и как взривяваме публиката и как публиката всеки път става на крака. Определено това ти дава увереност. Антония, на мен чисто визуално наистина много ми приличаш на Тина Търнър. Колкото е близо до мен като темперамент Тина Търнър, като усещане, като енергия на сцената, толкова беше предизвикателство за мен, защото всъщност аз цял живот съм пяла балади, а тук имах възможността да изкарам своята лудост, която по принцип нося в себе си. И хората, които ме познават в живота, знаят, че съм много енергичен човек. Танца на Тина, цялата енергия. Ама, искам и аз да влеза в този ток. Над всичко работих, за да мога да изградя комплексен образ и знаех във всяка една секунда на дадената песен какво трябва да направя. Това естествено беше подготовка с много часове с момичетата. Съответно вечер лягах и заспивах с песните на Тина Търнър. Дори на моменти леко пренебрегвах семейството си. Те ме питат нещо, аз съм в филма, просто ми казвам, моля ви, не ме занимавайте. Какво ще пожелаеш на мама? Мама да спечели да е най-яка. Сбъднах, може би, една детска мечта на моята дъщеря, на която дадох пример, че трябва да се бориш до край, да не се отказваш, да бъдеш най-добрата версия на себе си. В случая не бях версия на себе си, бях версия на Тина Търнър. За мен цялото участие беше наистина, колкото отговорна задача, беше едно истинско забавление до момента. Смятам това да направя и на финала, да се забавлявам в образа на Тина Търнър, защото наистина по този начин ще мога да бъда максимално нея. Ако човек се приеме прекалено на сериозно и се вземе наистина за най-добрия, може и да не успее в това, за което е тръгнал. Смятам, че абсолютно заслужено Тина Търнър би могла да спечели на финала. Дами и господа, посрещнете Антония като Тина Търнър. Дами и господа, бурни аплодисменти за Антония Маркова като Тина Търнър! Lifetime, once in a world of dreams. Ooh.
от Тина Търнър! Браво! Браво! Антония, как е да се бориш сама? Много е голяма отговорността, когато си сам на сцената, разбира се. Но аз мога да я нося. И смятам, че така е много по-сладко, за да покажеш от начало до край цялостна образа. И всъщност, че си се докоснал много до своя кумир. Както каже една героиня, като котка си! Страхотна беше! Да видим журито какво мисли. Антония, ти не се докосна. Ти не се докосна. Ти беше Тина Търнър, ама от всякъде. Ние бяхме на концерт на Тина Търнър. Благодарим ти за цялостното ти присъствие тук на тази сцена. Но си звяр. Браво. Благодаря. Антония, много малко хора може да накарат и журито, и публиката да станат на крака, да танцуват, да пеят. И ти го направи, ти успя, както винаги аз казвам, ти си много с пауър. Как танцуваш, как пееш, откъде тая сила, просто не знам тази енергия. Тока ме удари. Благодарим на журито, дами и господа, аплодисменти за Антония в образа на легендарната Тина Търнър! Ha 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 ha!